целебните минерални води на Западни Родопи са безценно богатство. Безценни са и кристално чистият въздух, вековните гори, лечебните билки и топлото родопско гостоприемство. Те ще ви омагьосат и затрогнат и ще направят почивката ви незабравима. Модерните спа центрове под опитните ръце на квалифицирани масажисти и рехабилитатори ще се почувствате освежени, силни и здрави, изпълнени с желание за живот. Дайте се на лечебни масажи, разкрасителни процедури и релаксиращи разходки сред удивителна природа. Погрижете се за здравето си, освободете се от напрежението и умората. Усетете духа и традициите на Западните Родопи. Заредете се с енергия в земите на Орфей.